Второто време знаехме какво свежи Боров, успяхме да върнем гола и мисля, че закономерно завърши мача Радо. Но на нас, аз не съм човек, който трябва да говоря, но според мен трябва 3-4 човека още, защото скамейката ни е къса, няма хора, които да играят така. Трябва поне още 3-4 футболисти според мен. Какво ви липсва така или иначе? На всеки пост не трябва футболисти според мен и трябва да се вземем по-бързо мерки, защото сме 10 човека. Като характер, воля, това, което показахте днес. Опитваме, ще се пробваме, ще се опитваме да взимаме точки, защото че ни трябва да така. Къде ще успяваме, къде не, ще видим. Оптимист ли си все пак след загубата в Овче купа от Славия, как каза, че тази игра изпадате след днешните? Е, не съм казал, че изпадаме. Не мога да кажа, че изпадаме след първия кръг. И днес от нищо ни вкараха гол в 47 минута. Всеки матч ни повеждат с някакви такива положения, дето не са реални за гол. Ще се бориме и всеки матч се опитваме да взимаме каквото можем. Препърчаха искри. Е, нормално, дербе. Дербе винаги е било така, така че нормални неща. Благодаря.